Историята помни не само продължителни и опустошителни войни, но и такива, които завършват изключително бързо. В днешната класация ще разгледаме кои са 10 най-кратки войни в историята. Да започваме. Номер 10. Фолклендската война. Конфликтът започва на 2 април 1982 г., когато Аржентина окупира Фолклендските острови, територия претендирана от Великобритания. Британските сили реагират бързо и организират морска и въздушна кампания за възстановяване на контрола над островите. След тежки битки, Великобритания успява да изгони аржентинските сили и възстановява контрол над островите на 14 юни същата година. Войната води до значителни загуби и за двете страни, но утвърждава британския суверенитет над Фолклендите. А войната продължава едва 2 месеца и половина. Но далеч още не може да се нарече най-бързата война в историята, водена някога. Номер 9. Австро-пруската война. Войната между Австрия и Прусия, наричана още 7-седмичната война, започва през юни 1866 година. Причината за конфликта е спорът за контрола над германските държави и бъдещето на германското обединение. Прусия побеждава Австрия в битката при Садова, което води до разпадането на Германския съюз и създаването на Северно-германския съюз под пруско ръководство. А това е важна стъпка към обединението на Германия. Номер 8. Гръцко-турската война. Войната започва на 18 април 1897 година и е предизвикана от гръцката подкрепа за въстание на остров Крит, който е под османска власт. Османската империя бързо мобилизира армията си и успява да победи гръцките сили, навлизайки в гръцката територия. Войната завършва 32 дни по-късно, на 20 май 1897 година, с подписването на мирен договор, който предвижда международен контрол над Крит и признава автономията на острова под османски суверенитет. Номер 7. Сино-виетнамската война. На 17 февруари 1979 г. Китай започва военна офанзива срещу Виетнам в отговор на виетнамската инвазия в Камбоджа и свалянето на режима на червените кхмери, подкрепян от Китай. Конфликтът продължава 27 дни, когато Китай обявява своето изтегляне, след като претърпява значителни загуби. Войната не води до съществени териториални промени, но подчертава напреженията между двете комунистически държави. Номер 6. Сръбско-българската война. Войната започва на 14 ноември 1885 г., когато Сърбия обявява война на България, след като тя обявява съединението си с източна Румелия. Сърбия се надява да използва ситуацията за териториални придобивки, но изненадана от решителната и добре организирана българска съпротива. Войната завършва само 2 седмици по-късно с българската победа и потвърждение на съединението. Номер 5. Индо-пакистанската война. Конфликтът започва на 3 декември 1971 г., когато Пакистан извършва въздушни удари по индийски военни бази в отговор на подкрепата на Индия за движението за независимост в източен Пакистан. Индия реагира с масивна офанзива, която бързо наделява пакистанските сили. С продължителност само 13 дни, войната завършва на 16 декември 1971 г. с капитулацията на пакистанската армия в източен Пакистан и създаването на независимата държава Бангладеш. Номер 4. 6-дневната война. Войната започва на 5 юни 1967 г., когато Израел извършва превантивни удари срещу Египет, Йордания и Сирия, които мобилизират сили за нападение срещу Израел. Израелските сили бързо постигат решителни победи и за 6 дни завладяват Синайския полуостров, ивицата Газа, Западният бряг и Голанските възвишения. Войната завършва на 10 юни 1967 г. и води до значителни териториални промени и укрепване на израелската позиция в региона. Готови ли сте да навлезем в топ 3 най-кратки войни в историята? Номер 3.
Войната между Сан Салвадор и Хондурас. Известно още като футболната война, конфликтът започва на 14 юли 1969 г. между Ел Салвадор и Хондурас, след напрежения свързани с футболни мачове и социални проблеми. Войната продължава само 4 дни, когато Организацията на американските държави посредничи за прекратяване на огъня. Въпреки кратката си продължителност, войната води до значителни жертви и масови разрушения. Номер 2. Инвазията на Гранада. САЩ и коалиция от карибски държави започват операция на 25 октомври 1983 г., за да свалят марксисткото правителство на Гранада след вътрешен преврат и убийството на премиера на страната. Операцията завършва след 3 дни на 28 октомври с успех за коалиционните сили и възстановяване на предишното правителство. Войната предизвиква международни противоречия и критики към САЩ. Сега е момента да разберем колко време всъщност продължава най-кратката война в историята. Номер 1. Англо-Занзибарската война. С продължителност само от 38 минути, най-кратката война в историята започва на 27 август 1896 г. след смъртта на султана на Занзибар и възкачването на нов султан, който не е одобрен от британските власти. Британците изпращат ултиматум, който не е приет, и откриват огън по султанския дворец. След по-малко от час, новият султан се предава, а войната завършва с британска победа и възстановяването на предишният ред. Това беше видеото, приятели. Надявам се да ви е било интересно и благодаря за гледането. Ще се видим следващият път, а до тогава довиждане.